Мили деца, никой на света не знае толкова много приказки, както Оле затвори очички. Пък и умее той да ги разказва. Всяка вечер, когато децата седят мирно край масите, се явява Оле затвори очички. Той се изкачва тихо по стълбата, защото ходи по чорапи. Отваря съвсем леко вратата и црък! Напръсква децата по очите със сладко мляко. В ръцете си той държи мъничка пръскалка и пръска млякото из нея в тънка, съвсем тънка струйка, толкова, колкото да се залепят очите на децата и да не могат да го видят. Тогава Оле затвори очички, се промъква зад гърба им и им духва лекичко в тила. Духва и главите на децата веднага натежават. О, това не им причинява никаква болка. Оле затвори очички, не мисли зло на децата. Той иска само те да се умирят. А за да стане това, трябва да ги сложат в креватчетата им. Те трябва да са мирни, за да може той да им разправя приказки. Когато децата заспят, Оле затвори очички, сяда при тях на леглото. Той е облечен много хубаво, в копринено палтенце. Само че не може да се каже точно какъв е цветът на палтенцето, защото той изглежда ту зелено, ту червено, ту синьо. Зависи на коя страна ще се обърне Оле. Под двете си мишници той държи по един чадър. Единият от тях, на който са нарисувани картинки, той разтваря над добрите деца. И тогава те сънуват през цялата нощ най-чудните приказки. Другият чадър, на който няма нарисувано нищо, Оле разтваря над лошите деца. И тогава те спят като прибити, а когато се събудят сутринта, не могат нищо да разправят. Сега да чуем как Оле затвори очички, идваше всяка вечер в продължение на цяла седмица при едно малко момченце, което се казваше Ялмар, и му разправяше приказки. Тия приказки са 7, защото 7 са и дните на седмицата. В понеделник Оле посети за пръв път Ялмар. А сега да украсим малко стаята, каза Оле затвори очички, като сложи Ялмар в леглото. Колко чудно! Всички цвета в саксията се превръщат в големи дървета и дългите им клони пълзят по стените до самия таван. Стаята заприлича на великолепна беседка. Всички клони са обсипани с цветя и всеки цвят е по-прекрасен от роза. А на вкус е по-сладък от сладко. Плодовете блестят като злато. Всичко е така хубаво. Но кой си ти, който правиш такива чудеса? Аз съм стар вълшебник. Ти само бъди послушен и аз ще ти разкажа още много интересни неща. Какво е това? Кой плаши в чекмеджето? Какъв е този шум? Аз съм задачата по смятане. Моите числа се блъскат и щипят, защото между тях се е вмъкнало едно неверно число. Моливът подскача и се върти като кученце. Той иска да поправи грешката, но сам не може да стори това. Аз съм тетрадката по краснопис на Ялмар. Какъв ужасен шум! Просто да се запушиш ушите. Образци, а имат такъв вид, сякаш се спават по линиите,
Тогава ще трябва да вземете лекарство. А, не. Ние сами ще се подредим. Мирно! Мирно! И не се смейте. По-добре засрамете се. Вие сте толкова разкривени, че не се разбира нито една дума. Оле, аз съм виновен. Бях много, много небрежен. Ще ме накажеш ли? Разбира се. За да не се повтаря това никога. Днес няма да разправям приказка. Ще се позанимаем малко с буквите. Ей, вие там, изправете се. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. И Оля затвори очички, започна да упражнява буквите, които се изравниха и станаха също тъй хубави и стройни, както буквите в краснописните образци. Но когато на сутринта Оля си отиде и Ялмар се събуди, неговите букви изглеждаха пак тъй сакати и хилави, както и по-рано. Той трябваше да се упражнява дълго, дълго, докато се научи да пише хубави, стройни букви. Иначе се страхуваше ужасно, че и следващата вечер Оля затвори очички, няма да му разкаже приказка. Вечерта във вторник Ялмар беше много уморен от упражненията по краснопис и щом легна в креватчето си, веднага заспа. Не дочакал Ялмар да затвори очите си, Оля затвори очички, долетя със своята вълшебна пръскалка. Ей, вие стари мебели, сега ще ви напръскам и вие ще ми разкажете всичко за себе си. Тихо! Да говори шкафът. Аз съм най-стар в този дом. В мене са заключени много стари книги. Аз много съм видял и много знам. Той нищо не знае. Аз ще ви разкажа за този дом, защото съм го топлила през дългите зимни дни. И помня деня, в който Ялмар се роди. Колко много се радваха родителите му тогава. Аз пък преброих годините, месеците, дните и часовете от раждането на Ялмар. Тихо! Обръзнахте ви с вашите хвалби. По-добре е да се обърна към тази хубава картина в позлатена рамка, която виси на стената. Тя сигурно ще ми разкаже много по-интересни неща. А ти, Ялмар, ела с мен. Ще се разходим в тази картина. В нея има чудесни неща. Ето, виж, цветя, треви, голяма река и по бреговете й стари, красиви замъци. Дай ръката си и разтвори широко очите си, за да видиш всичко. Ето, край реката аз виждам една малка лодка. И колко е красива! Шарена с червена и бяла боя. И Оля затвори очички и Ялмар, хванати за ръце, се качиха бързо в лодката и заплуваха по реката. Платната на лодката светиха като сребро и 6 лебеда с по една лъчезарна синя звезда на главата затеглиха лодката надолу край зелената гора, където дърветата разказваха за разбойници и вещици, а цветята за чудни мънички феи и за всичко, което бяха чули от пеперудите. Прекрасни риби с сребърни и златни люспи плуваха, гмуркаха се и пляскаха във водата с опашките си, а червени и сини, големи и малки птици летяха в две редици зад Ялмар. Комарите танцуваха,
а байските бръмбари бръмчаха. Брм, брм, брм. Всички искаха да придружават Ялмар и всеки искаше да му разкаже по една приказка. Ха-ха, каква приятна разходка! Гората става по-гъста и тъмна, а прилича на градина пълна с цветя и светлини. Оле, кой живее в замъците край реката? Нима ти не виждаш? Не. Там са твоите приятелки и приятели. Ето момиченцата, с които ти си играеш във вашия двор. Те те викат и ти показват едно захарно сърце. Ще го взема. То е толкова хубаво. В никой сладкарница няма такова захарно сърце. Аз ще ти дам само половината, Ялмар. Другата половина остава за мене. На мене. Здравей, Ялмар! Ти сякаш не можеш да ни познаеш. Ние сме твоите другари. Здравейте! Колко се радвам, че ви виждам тук. Но аз наистина не можах да ви позная. Вие имате златни саби и сте същински уловени войници. Ела с нас, че ти ще станеш същия. Хайде да танцуваме, Ялмар! Да танцуваме! Хайде! Така измина тази вълшебна нощ. В сряда Оле затвори очички, дойде при Ялмар. Не искаш ли да се поразходим, Ялмар? Искам. Тая нощ ти ще видиш далечни страни, а сутринта ще си бъдеш пак вкъщи. Искам, много искам, но навън вали много силен дъжд. Да, вали. Водата се е издигнала до самите прозорци. Улицата прилича на същинско езеро. Но виждаш ли какво има там до къщата? О, това е кораб! Великолепен кораб! С този кораб ние ще направим нашето пътешествие. Приготви се бързо, облечи празничните си дрехи и тръгваме! Изведнъж. Ей, чудесно пътуване ще бъде. Улиците на моя град са същинско море. Излязохме вече в открито море. То е много бурно, но няма нищо страшно. Виждам една дълга редица от птици. Това, наверно, са щъркили. Да, това е лято щъркили. Да. Те летят към топлите страни. Пътували са вече много дни. Един от тях се отделя и изостава назад. Но той съвсем остана. Спуща се все по-ниско. Ето той докосва с нозете си мачтата на кораба. Плъзга се по платната. Спокойно, Ялмар. Ще го вземем и ще го затворим в курника при кокошките и патиците. Да си почине. О, бедният Щъркел. Той е съвсем смутен сред тях. Те нищо не са видели, нищо не знаят, те са много глупави. А той познава и Африка, и северните страни. Наверно ще им разкаже много интересни неща. Я го вижте, такъв и хубосник. Ей ти, аз съм Пуяк, а ти що за птица си? Аз съм старият Щъркел. Уморих се и изостанах от моите братя, които отиват на юг. Аз ще ви разкажа за горещата Африка, за пирамидите и щраусите,
които бягат като тиви коне през пустинята. Какви хубави тънки нозе имаш. А колко струва аршинът? Можеш и ти да се посмееш с нас. Или може би ти не разбираш шегата ни. Бедният, колко е простичък. Тогава да пазим шегите си само за нас. Тяхната шега беше ужасно смешна. Но Ялмар се приближи до курника, отвори вратата и извика Щъркела, който изтича веднага при него на палубата. Той се беше вече отпочинал и в знак на благодарност кимна с глава на Ялмар, разпере криле и отлетя към топлите страни. Кокошките продължаваха да куткодякат, патиците крякаха, а пуякът почервеня като рак. И глупави, защото никъде не сте ходили и нищо не знаете за света. Слушайте, за наказание утре от вас ще свариме супа! Като каза това, Ялмар се събуди. Беше вече сутринта на четвъртия ден от седмицата. Чудно пътуване направи той тази нощ. С Оля затвори очички. Ето какво се случи вечерта в четвъртък. Слушай, Ялмар, само не се плаши. Ей, сега ще ти покажа една малка мишка. Ето, виж тук на ръката ми. Тя е дошла да такани на сватба. Тук има две мишки, които тази нощ ще се женят. Те живеят под дъските на вашия килер. Че как ще вляза в тяхната дупка? Не се грижи за това. Аз ще те направя малък. Как? Ще те напръскам с вълшебната си пръскалка и ти ще станеш мъничък, мъничък, съвсем мъничък, колкото едно от пръстчетата на ръката ми. Така. Сега се обличи в дрехите на уловения войник. Те ще ти приличат много, пък си и точно за гост. Ето ме, аз съм готов. Успокойте за това. Разбира се, тър! За мен ще бъде истинско удоволствие да ви покажа моите роднини и вашия прекрасен дом. Тър! Да тръгнем, тър! Ей, вашата каляска вози така хубаво! Ето, че пристигнахме. Това е самата зала, дето се празнува сватбата. Виж там, надясно, са всички мишки госпожици. Наляво са кавалерите, които гладят мустаците си с меките си лапички. Ето, те ни се покланят. Да. Да им се поклоним и ние. Добре. А там, в средата на залата, са младоженецът и булката. Но те се целуват ужасно силно пред очите на всички.
душно е. А вътре идват все нови и нови гости. Мишките едва не се задушават. И тази свинска маса, в която е намазан вода, мирише ужасно. Мълчи, мълчи, ще ги обидиш. Виж, младата двойка застава пред вратата така, че вече никой не може нито да влезе, нито да излезе. Да, угощение да. Няма да има, но затова пък погледни какво показват на костите. Вместо сладкиш грахово зърно. И върху него една мишка от роднините на младоженците е изгризала началните букви на техните имена. Благодаря ви! През цялото време се чувствахме много добре! Сватба, къде ще ми е голяма? Беше наистина нещо необикновено. Тези мишки бяха така нежни. Как ли съм изглеждал сред тях толкова мъничък и в моя войнишки костюм? Но нали това беше сън? И сега аз отново съм голям и никога няма да се срещна с мишките. Вашата каляска вози така хубаво. Колко хубаво мирише, нали? Ние минаваме през прохода под дъските. Той целият е осветен с гниво дърво и е намазан със свинска мас. Няма нещо по-хубаво от това. Стой! Ето, че пристигнахме. Това е самата зала, дето се празнува сватбата. Виж там, надясно, са всички мишки госпожици. Наляво са кавалерите, които гладят мустаците си с меките си лапички. Ето, те ни се покланят. Да, да. Да им се поклоним и ние. Добре. А там... В средата на залата са младоженецът и булката. Но те се целуват ужасно силно пред очите на всички. Че какво от това? Те са вече сгодени и сега ще се венчават. Гости. Мишките едва не се задушават. И тази свинска маса, в която е намазан вода, мирише ужасно. Мълчи, мълчи, ще ги обидиш. Виж, младата двойка застава пред вратата така, че вече никой не може нито да влезе, нито да излезе. Да, угощение да. Няма да има, но затова пък погледни какво показват на костите. Сладкиш грахово зърно. И върху него една мишка от роднините на младоженците е изгризала началните букви на техните имена. Цар! Нашата сватба е великолепна! Нали? Да, благодаря ви. През цялото време се чувствахме много добре. Thank you.
Това беше наистина нещо необикновено. Тези мишки бяха така нежни. Как ли съм изглеждал сред тях толкова мъничък и в моя войнишки костюм? Но нали това беше сън? И сега аз отново съм голям и никога няма да се срещна с мишките. Петък, Оля затвори очички, каза на Ялмар. Не можеш да си представиш колко много хора искат да ме видят. Особено ние, които са направили нещо лошо. Добричък, миличък Оле, казват ми те. Ние не можем да затворим очи. Не спим по цяла нощ и виждаме пред себе си всички наши лоши дела, които седят като малки дяволчета по леглото ни и ни пръскат с вряла вода. Да. Ела при нас и ги изпъди, за да можем да се спим спокойно. Да. След това те въздъхват дълбоко и казват: ние ще те възнаградим добре за това. Лека нощ, Оле. Парите са на прозореца. Но аз не върша това за пари. Ти си чудесен, Оле. А какво ще правим тази нощ? Не зная. Ако искаш, можем да отидем пак на сватба. Добре. Само, че тя не ще бъде като вчерашната. Голямата кукла на твоята сестра, тая, която прилича на момче и се казва Херман. Да. Иска да се жени за куклата Берта. Освен това, днес е рождения ден на куклата и по този случай тя ще получи много подаръци. Зная, зная. Всеки път, когато на куклите ушият нови рокли, сестра ми празнува техния рожден ден или имен ден. Или пък тяхната сватба. До сега това е ставало не по-малко от 100 пъти. Да, но тая нощ ще се празнува 101-та сватба. Да. След 101-я път всичко се свършва. Затова тая сватба ще бъде най-хубавата. Да. Ето, погледни сам. И Ялмар погледна към масата. Там стоеше картонина къщичка с запалени свещици по прозорците, а пред нея стояха на стража всички оловени войници. Младоженецът и булката бяха коленичили на пода. Те бяха замислени. И затова, разбира се, си имаше причини. А Оле затвори очички, загърнат в черната пелерина на баба си, ги венчаваше. Когато венчавката свърши, младоженците започнаха да приемат подаръците, като отказваха да вземат само нещата за ядене. Те бяха сити от любов. Пък трябваше и да решат нещо много важно. Мила Берта, ще отидем ли през лятото на почивка? Или ще тръгнем да пътешестваме? Да се обърнем за съвет към лястовицата. Тя много е пътувала. А после да попитаме и старата кокошка, която 5 пъти е излюпвала пилите и много знае. Мила лястовичке, разкажи ми за чудните топли страни. Там, наверно, е много хубаво. Топлите страни са моята родина. Там въздухът е мек, из лозята висят големи и тежки гроздове, а планините са обкичени с такива чудни цветя, каквито тук не цъфтят. Затова пък там го няма нашето цветно зеле. Ко-ко-ко-ко. Аз прекарах с пилицата си едно лято на почивка край нашия град. Там има една яма, в която ние ровехме и се разхождахме. Освен това, ние си влизахме свободно в лехата с зелето. Ко-ко-ко-ко.
хубаво беше. По-хубаво не мога да си представя. Но нали всички зелки си приличат една на друга? И при това, тук времето е често пъти така лошо. О, нищо. Това може да се свикне. О, тук е студено. Настават мразовити дни. Ко, но това е полезно за зелето. Понякога юна става топло. Нима преди 4 години нямаше такова лято, което продължи цели 5 седмици. Ко, тогава беше тъй топло, че ние едва дишахме. А освен това, у нас няма уния отродни животни, които се въдят там. Ко, глупак е този, който смята, че има по-хубава страна от нашата. Той не заслужава да живее в нея. Я съм пътувала. Ходила съм на 20 км далеч от тук. Мога да кажа, че в пътуването няма нищо приятно. Да, кокошката е много разумна. И аз също така нямам никакво желание да пътувам из планините. Какво е той да бъдеш то нагоре, то надолу? Не. По-добре е да отидем извън града. В ямата и да се разхождаме из лихата със зелето. Така и решиха. Херман, младоженикът, много обичаше Берта и не можеше да не се съгласи с нея. И те тръгнаха да пътешестват из зеленчуковите градини край града. Те бяха много неразумни, дето послушаха кокошката. И какво ли щяха да видят в тези зеленчукови градини? А в топлите страни? Ех, колко ли интересни неща има там! Трябваше да послушат лястовицата. Събота вечерта Ялмар изгаряше от нетърпение да чуе нова приказка. Но Оля затвори очички, беше на друго мнение. Хайде, Ялмар, време е да спиш. О, нема, няма да чуете за нощ нова приказка. Сега няма време за това. Защо? Ще ти покажа само моя вълшебен чадър. Ето, виж. Чадърът прилича на голяма китайска чиния с сини дървета и тесни мостчета, на които стоят малки китайци и клатят глави. Раз, два, раз, два, раз, два. Колко интересни човечета! И как бързо движат краката си! Те могат и да танцуват. Сега ще видиш. Днес, Ялмар, ние трябва да почистим целия свят, защото утре е празник, неделя. Добре. Аз трябва да отида на камбанарията и да проверя дали черковните джуджета са излъскали камбаните, за да звънят по-добре. Да. Трябва да отида в полето и да видя дали вятърът е издухал прахът от тревата и листата. Добре. А което е най-трудно от всичко... Кое? Трябва да сваля от небето всички звезди и да ги излъскам. О-хо-хо! Това сигурно е много трудно. Да, това е много трудно. Аз ги слагам всичките в престилката си. Да. Но преди това им поставям по едно номерче, както и на дупчиците, в които седят, за да мога после да ги поставя пак на местата им. Да. Иначе, ако ги объркам... Звездите няма да се държат здраво и ще падат постоянно от небето. Да. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Господин Оле затвори очички. Добър вечер, добър вечер. Имам чест да ви се представя. Аз съм прадядо на Ялмар. Слязох от портрета, който виси на стената до леглото на Ялмар.
Благодаря ви много, за дето разказвате приказки на малки. Но вие не трябва да му внушавате такава лъжлива представа за околния свят. Защо? Никой не може да свали звездите. Те са небесни тела, също като нашата земя, и тъкмо това е хубаво в тях. Благодаря ти много, старче. Благодаря ти много. Ти разбира се си глава на семейството и да. Много ходоначалник. Да. Но аз все пак съм по-стар от теб. Хо! Аз мога да приказвам както с простите хора, тъй с важните господа. Е, и? А ти щом знаеш толкова? Хайде, разправяй да те видим. Аз ще сгъна дърси и ще си отида. Да. Довиждане, Ялмар. Ту, му, му, хо, хо. Я гледай ти. Да не можеш и мнението си да кажеш. В този миг Ялмар се събуди много ядосан от това, че дядо му разсърди Оля, затвори очички. Кой знае, може би той вече няма да дойде при него. Но в неделя вечерта Оле отново дойде при Ялмар. Добър вечер, Ялмар. Добър вечер, Оле, затвори очички. Колко се радвам, че отново си при мен. Слушай, аз ще опърна портрета на прадядо си с лице към стената, за да не се бърка той в разговора ни както миналата вечер. И какво ли знае той? Откакто аз съм се родил, той стои все тук, в рамката на този портрет. А сега, разкажи ми приказката за петте грахови зърна, които се родиха в една шушулка, за петлето, което обикаляше кокошките, и за губерката, която се въобразяваше, че игла за шиене. О, малко искаш. По-добре да те заведа на едно състезание. Състезание? Да. Истинско състезание, което ще се състои в голямата стая на вашата къща. И как? Бълхата, скакалецът и кончето, направено от кост, да? Което стои като украшение на масата, са решили да опитат кой от тях ще скочи най-високо. Но те и тримата са отлични скоклювци. Да, но този, който скочи най-високо, да, ще се ожени за царската дъщеря. Така наричат най-хубавата кукла на твоята сестра. Ето, състезанието започва. Гледай внимателно. Първа излиза бълхата. Тя е много любезна. Виж как се кланя на всички страни. Това тя е научила от хората. А ето го и скакалеца. Той сигурно е по-тежък от бълхата. Разбира се. И виж каква прекрасна фигурка има. И зелена дреха, която му е дала самата природа. Веднъж той му уверяваше, че произхожда от Египет. От един стар род. Но ето, той пак разказва нещо за себе си. Нека да го чуем. Уважаеми зрители, доведоха ме тук право от полето и ме сложиха в триетажна къща. Аз пея така хубаво, че 16 тукашни щурци, които свирят от детинство и все още нямат къща, станаха още по-мършави от завист, когато чуеха моето пеене. Както виждаш, и бълхата, и скакалецът се препоръчаха достатъчно и могат да се надяват за ръката на царската дъщеря. А защо кончето не каза нищо? За него се разправя, че обича да мисли много. Да. Да видим какво ще спечели то сега със своя ум. Аз зная! Зная как ще свърши състезание. Започва! Раз, два, три! Ха!
скоча толкова високо, че аз съвсем изгубих от погледа си. Раз, два, три! Браво! Да, щурецът скочи два пъти по-ниско. А кончето стои все така мълчаливо и замислено. Може би той изобщо не умее да скача. Не бързай, Ялмар. Ето, ще скача кончето. Раз, два, три! Видя ли, кончето скочи право до нозете на царската дъщеря. За такъв скок трябва да имаш умна глава. Значи кончето наистина е много умно. То ще се ожени за най-хубавата кукла. Бългата и щурецът са много недоволни. Браво, браво! Но аз скочи най-високо от всички. Впрочем, все ми е едно. Нека княгинята се омъжи за кончето. Слепак, аз скочих най-високо. Е, да! Трябва да имаш едро тяло. Те грешат. Тук едрото тяло няма никакво значение. Кончето беше по-умно от тях и затова спечели. А какво ще стане по-нататък с Бълхата и Скакалецът? Бълхата ще отиде сигурно в чуждите страни, а Скакалецът ще се върне пак в тревата и ще продължи да свири своята песничка. Колко чудно устроен този свят. Милича Коли, нали ти ще ми разказваш още много приказки за чудесните неща, които стават по света? Разбира се, Ялмар. Ти си добро момче и аз всяка вечер ще идвам при теб. Довиждане, Оле, затвори очички. Много ти благодаря. Ще те чакам. Така си отиде и последният ден от седмицата. Дали ще дойде другата седмица пак Оле, затвори очички? Сигурно, защото Ялмар е послушен. Той вече пише много красиви букви и всеки ден решава задачи по свята. Мили деца, нека тази нощ Оле затвори очички да разкаже и на вас някоя приказка. Най-хубавата, ако сте я заслужили. Слушахте Оле затвори очички. Драматизация по приказката на Андерсен, втора част. Участват Асен Миланов, Славка Славова, Асен Кисимов, Лео Комфорти и Лора Киранова. Режисьор Георги Костов. Записът е направен през 1964 година.